голяма трагедия, но за съжаление тези действия са последици на противоречивата политика през последните години, на това, че е трудно да се говори за обща европейска политика и за обща европейска сигурност. Така че трябва да се събере повече информация за тях, за да се види самата причина, но света става все по-размирен и трябва да се мобилизираме срещу истинските заплахи, а не да участваме в създаването на допълнителни заплахи, в допълнителни разделения, към които се тласка Европа, и по възможност да се преодолее лицемерието, за да може да се говори истински по проблемите. Благодаря.